Изненада. Знам, че не сте очаквали понеделник да качат TikTok реакция. От този месец TikTok реакциите ще бъдат качвали в понеделник. Така че може да го имате в предвид. И разбира се, добре дошли на всички в днешният епизод. Нещо важно. Имам да ви кажа няколко неща, едно от което е наистина интересно и съм сигурен, че не сте го очаквали. Първото, имаме нов TikTok, което не е голямата новина. Второто е, че днес в 19.00 съм нажило в Трово, където ще играем GTA 5 Roleplay с Батко Лоренцо и имам една голяма новина свързана с него и тя е, че той си купи къща на Grove Street. Така че, ако искате да видите коя е къщата, може да дойдете днес на лайфа. Линк към него ще откриете долу в описанието. И разбира се, вие ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате. И преди да започнем, нека ви сервирам и голямата новина. Сигурен съм, че никой не го е очаквал, но искам да ви представя новите ми партньори, а именно WinBet. И няколко приказки за него преди да започнем с епизода. Както виждате от самия банер, получавате 3 безплатни бонуса и 3 подаръка, ако използвате промокодът ми HEX. За хората, които не са запознати с WinBet, това е онлайн казино и място за залози. Така че със сигурност ще трябва да сте над 18. Също така бонусите важат само единствено, ако до този момент не сте правили депозити в акаунта си. Та ако сте решили да си правите регистрация или си направите нова такава и използвате промокода ми, при първият депозит ще получите бонус до 200%, а иначе казано 200 лева или каквато и да било друга валута, да речеме, ако сте в евро, до 200 евро. С втория депозит получавате бонус до 50%, иначе казано 50 лева, а с третият до 100%, който е еквивалентен на 200 лева. И така нататък, хората, които се занимават с това и играят често, знаят за какво става дума. Разбира се, освен промокодът, имаме и линкче долу в описанието, така че ако желаете, може да цъкнете на него и да разгледате. А сега, официално да започваме. Здравейте! Ако беше доктор, опа, първо взими това. Щеше да умреш, със сигурност. Бисквитка? Да, бисквитка, да. Много ясно. Здрасти, аз съм доктор, аз по мога ти бъда полезен. Здрасти, от 3 дни е така, тук ме боли врата и като се движи направо ме боли цялата ръка, ако мой някак си да ми помогне, защото много ме боли. Добре, значи имам добри и лоши новини. А, така. Лошите новини са, че най-вероятно имаш рак на лявата китка и ти остават някъде от 5 до 10 дни живот някъде там. Добре, а поле добрите новини какви са? Добрите новини са, че имаш 15% отстъпка от магазина на Adidas, така че има нови моделчета, може да си харесаш. Идеално. Не. Точно така е в Google. Никога, ама никога не гледайте в Google какви са възможностите за вашата болест или каквото е там. Със сигурност ще видите най-лошите неща и преди да отидете изобщо на лекар, ще видите да се гръмнете. С брат ми играем на слепа баба и той си няма представя, че съм тук. Това наистина ли беше? По принцип се чудрън къде пък. Нямам никаква представа. Дано да има респаун пойнт. Леле майко, бързо отивай да го ревайвнеш. Жена, ти като си толкова умна, знаеш кое е най-бързото животно на планетата? Като толкова много книги четеш. Ай, кажи ми, гепард. Я чуем. Ти си гепард. Е, как да не е гепард? Ай, провери да виж, че е гепарда. Най-бързото животно е българин, кога чуе в каса, втора каса е отворена. А така, нали? Жена, ти като си толкова умна, знаеш кое е... Kaufland, тук е правилното място. Точно като казах за него, имам една случка от днес. Отиваме ние с Фончо да пазарим. Редим се на касата. Идва точно нашия трети. Съжалявам, но ние затваряме касата. Моля, намерете си друга каса. Направо откачих, ви казвам. Какво е това? Моля! Прилича на прасе. Направи се, че нищо не е станало. Човека първоначално се шашна, ама после осъзна, че е пранк. Ако анимационните герои бяха реални. Моля! Ау, това е много грустно! Спонж Боб и Патрик! Алелей! Със сигурност не искам тези герои да са реални. Това изглежда ужасяващо.
Не си фащай хубава жена, защото моето остави. Тя грозата моето остави, ама да не на майната и са, това не е Не си фащай хубава жена. Нямам те яд поне. С тези цени на горивата, българинът скоро ще си стъпи на краката. Да, определено ще си стъпи на краката. Я да видя какво дама на бал. Здравей, Александра, значи вече не се те получи с отой роз. Много мило, много си красива. Я да видя какво дама на бал. От Ергена към дама за бала. Поне си е получила розата. Български войници напарат Макдоналдс. А така, Тин Костанка. Единственият активен танк на България. Ужас, положението е плачевно. А как е стигнал до там? Този не е ли на магистралата? Така като гледам... Оооо, вижте го какво е сладко! Хера! Искам и на нея такова да й взема. Вижте го! Как да не го обича човек такова прасенце? Айде отивай да спиш, че е само 1:30 вечерта. Опитай се да не се смееш. Много сладко! Ма те говорят ли си или? Какво прави този? Ооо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 
на камък. Какво прави този за Бога? Леле, и проби стената. Браво. Айде! Титаник! Този адекватен ли е? Айде! 10 to 10 interested in one thing. He's getting a bit frisky. Олеле! Олеле! Когато ти изнасилват главата. И то папагал. Джонеска пак изглежда неотразима. Чакай да я бия една дуспа. Я да видим. Леле! Днеска си пак неотразима като дуспа на Кристиано Роналдове, жена. Ела ти бия една дуспичка. Дали ще хване? Застани, жена. Застани да те припера. То на малка вратичка. Готова ли си? Я да видим. Кой ъгъл? Кажи ми кой ъгъл да ти я бия. То са гъл. Виж как ме разбра на български. Научаваш го. Мама си джаска. А така. Полски, готова ли си? Кой е на вратата? И сега знаеш ли я направо. Вратар? Кой е на вратата? Давид? Девид? Давид Бекъм. Давид Дехе. Добре. Добре. Хайде, знай, там ли искаш? Добре. Хайде. Опа, лянка! Чи ги сепя всички. До вечера чакайте до спички, имаш с Джо. Въпреки, че тя си каза ъгъла, той пак я вкара. Мисля, че му дължи нещо. Ще се омъжиш ли за мен? И сега, ако ти кажа да, какво правиш? Ти знаеш ли аз колко багаж имам? То да беше само багажа проблема. То е мрънкане. То е разходи. С една дума, то е жена. Мамо, я гледай. Емо, ако паднеш, голям бой ще дадеш, да знаеш. Не си истински българин, ако не изгърмиш два шамара на детето след като е паднал с думите. Аз казах ли ти, бе? Това си колко мислех. Пъти? Това си мислех. Тесто ми се случваше като... Я, мъци! Оф, не ми влиза USB-то. Направи ти го. Моля? Оф, не ми влиза USB. Моля? Наплюмчи го ти. Магазинерски стрикове втора част. Добре, чуя за клиенти, които ви дразнят. А така, да видим какво прави той. Вижте, при мен това, където сканирам работите, как е. Mm-hmm. И не, брато, много добре знам къде е баркода на повечето неща. Нарочно ти разгазирам бирата, защото ма дразни. Някои от вас искаха втора част. Значи, добре, когато някой те дразни и си е взел нещо газирано за пиене, ти се правиш, че не му виждаш баркода, завърташ го на другата страна и айде! Хора, случи ми се нещо много странно. Да чуем! Скоро живея в нова сграда и миналата седмица засифтез за сако с едната комшика в асансора.
И се говоря малко, как скоро ще стопляш, пим фрапенца, разбирам да, да. Си инстаграмите набързо, абе пекано момиче. И... Малко вода. И ми пише оня ден, направил съм две фрапета, ела пиш. Mm-hmm. И се викам, тъй тъй ги направя, дай ще отя. И отявам до апартамента, чукам на вратата и тя ми вика, отключено е, влизе. И влизам и гледам комшийката вътре гола. А така! И поглеждам към масата, фрапета няма. И се тръгна. Няма как някой да се ебава с мене. Хора, случи ми се нещо много странно. Бъди мъж! Тате, вече имам пари за дизел. Браво е, братовче! Ама как така? Е, как? Продавам колата. Колко беше малък. А сега се справя сам с всички трудности на земята. Да, да. Браво, моето момче. Продължавай. Гордия се с тебе. Благодаря ти, татко. Ева, ти имаш дизел, но ще ходиш пеша. Браво. Майка на завършване. Иване, дръж ми от чулата да снима малката де. Айде де, дай една от снимка за баба ти да пратим снимка. Айде. Давай, страх, айде да изпачи гърди малко, де усмихни се, какво си начумерила такава. Браво, супер си. Да, моята Анастасия завършва и там онова момиче с най-хубавата и най-скъпата рокля, да. Значи някой го интересува. И твоята ли завършва? Мислех, че останала в същия клас. Много забавно. Ами на твоето момиче роклята не е зле, да не сте теглили кредит. Не сте. Анастасия и аз са завъртили Леля ти Петя да види какво е рокля за 5000 лева. Завърти се. Анастасия, не си настъпвай роклята, момиченце. Нещо момиче има пълна шестица, ще следва право в София. Вашата хвана ли четворка изобщо? Анастасия, ела тук, Леля ти Петя иска да се снима с теб. Е как да не искаш? Мале, искаш, искаш. Какви злобари. Ама наистина ги има такива хора? Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още TikTok реакции. Ако е така, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сиде всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!